Пак добър ден от мен. Много пъти съм го показал, пак да покажа. Как трябва да изглежда хубавото телешко варено. Първо да радва окото, да е палистро цветове. С истински хубав бульон и с хубави меса. Това е месо от рагу и от джоан. Това прави най-хубавото телешко варено. Да има тия жилки, за да пуснате този уникален бульон. Рагуто си пуска мазнинка, ето ги ребърцата от рагуто. Джоана пуска месце по кокалите и в комбинация с моркови картофчета целинка. Жълтият цвят от самите кости. Показвам, до мен съм сложил колена, любимите ми колена. И от този бульон малко прибавих. Ето ги коленцата. Месо и жилки, чист колаген. Тук е 100% колаген, включително и тук има. Но понеже има и много месце. Видеото е да покажа палитрата, как трябва да изглежда хубавото телешко варено. Сега, за да е 100% рецептата как трябва, се слага доматче варено. Аз имам чери доматчета в буркани при сервиране. Слагам по едно доматче вътре. Хем за вкус, хем за още по-голяма палитра. И се получава уникално. Тук има дафинов лист и черен пипер като подправки. Той се вижда. Даже пипера ми е мелан с червен, бял и черен. Костите от рагуто и джоаните, картофи и моркови целина на купчета. Това е чистото телешко варено. Ето ги. Хубавите коленца. И едно домашно прясно мляко с каймак. Го е жълтото на каймака, как започва. Втори път го прегрявам, втори път вади маслено с това мляко. Хубав ден на хубавите хора, така казвам аз винаги. Така трябва да ви изглежда и така се прави хубавото телешко варено. На критиците, които не знаят въобще, не ме интересува. Пак да кажа, това го правят цял един живот от дете, колкото да не им се вярва на някой. Че цял живот това прави. То от дете, това е истината. И се вижда с продуктите и начина, по който съм го приготвил.